quand? Уважаеми пътници, бихме желали да ви информираме, че персонални компютри и безжични преносими телефони не бива да се използват на борда. Благодаря. Ladies and gentlemen, may we inform you that laptop computers and mobile telephones should not be used on board. Thank you. Добър ден, уважаеми пътници, от името на командир Василев и неговият екипаж ви поздравявам и добре дошли на борда на Хямус Ер, изпълняващ радарен полет 855 за София. Нашия полет до София ще продължи около 2 часа. Моля ви преди излитане да закопчаете добре пред пясните си колани, да поставите облегалките на креслата в изправено положение и да приберете сгъваемите масички. Бих желала да ви информирам, че пушенето по време на полета е абсолютно забранено. Благодаря. Екипажът ви пожелава удобен и приятен полет. Good afternoon, ladies and gentlemen, on behalf of Captain Василев and his crew, I would like to welcome you on board our Хямус Ер flight number 856 to Sofia. The flight time to Sofia will be about 2 hours. Before takeoff, you are kindly requested to fasten your seat belts, put the backs of your seats and the folding tables in the upright position. May we inform you that smoking is strictly forbidden. Thank you. The crew wishes you a pleasant flight.
Уважаеми пътници, преди излитане бихме желали да ви запознаем с правилата за безопасност. Молим ви внимателно да проследите следната демонстрация. Ladies and gentlemen, before take-off, we would like to acquaint you with the safety regulations. Would you please watch the following demonstration? Самолет Туполев 134 има 6 аварийни изхода, основни изход се намира. Пред първи салон отляво на борт, аварийни изход се намира отясно на борт, зад пилотската кабина и 4 аварийни опас изход към крилата. Вашната част на самолета. В аварийна ситуация използвайте най-близкият до вас изход. The Tupolev 134 has 6 emergency exits. One on the right hand side behind the cockpit. The other one on the left hand side in front of the first compartment. There are 4 hedges over the wings area. In case of emergency, use the nearest exit. Вашия предпазен колан се закопчава и откопчава по следния начин. Each seat is equipped with a seatbelt. Your seatbelt fastens and unfastens like this. Уважаеми пътници, част от нашия полет ще бъде на водно пространство. Съгласно международните изисквания за безопасност, ще ви запознаем с използването на спасителната жилетка, която се намира под всяко пътническо кресло. Вашата спасителна жилетка. Ladies and gentlemen, abreast of our flight will be over water. International regulations require that we now demonstrate the use of the life jacket. There is a life jacket under your seat. This is the life jacket. Облечете жилетката през главата, така че бутилката с въглероден двуокис да бъде от вашата страна. Pull the jacket over your head with the carbon dioxide cylinder и outside. Разпасайте коланите около кръста си и забържете отпред под жилетката. Cross the straps around your waist and tie them at the front. Пръднете рязко надолу капачето на бутилката, за да надуете жилетката. Pull down the knob on the cylinder sharply to inflate the jacket. Вратава щука за допълнително надуване и не за изпускане на въздуха от жилетката. Two rubber tubes have provided for additional inflation and deflation. Използвайте свирката за привличане на вниманието. Use the whistle to attract attention. През нощта включете сигналната лампа, като извъртате шнура на батерията. At night, switch on the signal lamp by pulling the pin with the cord from the battery. Моля ви, не надувайте
Thank you.